И заради хора аз съм Митко Геймър и днес заедно с Оперплей и ще правим две на Молтен и Fireplay там някакси. И да. Аре бе, къде другия бе, Мишко? Абе, ръката ме трепери на защо. Айде бе, другия спили! Да. Fireflame ли бе? Не, сега не съм. Файра има лек. Има. Метал Молтен? Няма. Аз ще пия по това по Молтен. Аре бе, почнах ти. Ника дропнем единия, той другия ще падне. Аре, ко чакат са почнах ли да свършат? Аз искам дупата да се бие, защото тук може да бягаме, човек. Аз скоча. Аз чакам от някой да си скочи. Тия бъркат нещо в Ender честовете, не знам. Да пия. Някой взе фулка, човек. Някой взе друг сет. Ай, Молтен ли? Не, Fireflame. Молтен май си взе лек. Пак пият. И аз пия, ари и ти пия, ари идва бе. Изпих, чакай. И аз съм фулка, не ме бе. Хайде. Идват. Айде, ела една скапанила. Те ще играме, налегат. Що бяга, че бе? Файрай, той зади лек. Този го убих. Ари, ела едно скапано. Ари, ела, миризливец. Ари. Не натам, е тук го дръж. Той е фулка. Хайде. Ти взял ли си лек, бе? Взял съм го. Хайде, нали беше много силен, айде. Хайде. Мен то пушен да ми много демидж. Бягай. Ще го убиш ли, бе? А, не, бе. Ще го изям, бат. Тук има айтеме. Ама не, той е дилек. Той зади лек, иди вземи един лек. Без каска. И аз си задох лек. Аре, трепим го. Рип. Да не го пуснеш сейфа! Няма и бутушки няма, гъгъ. Взимай. Да ми идат хуя, путки нещастни. Аз от Тони отидох, му взех лега, отдолу са бяха глишнали айтемите. Фулка, ти си взел панталони. Да. Ай ми гъга, я тук. Да ми, хайде. Ще ядете. Пиши му, ти ще ми идеш хуя. Добре. Това беше клипа, хора.